Този клип е предоставен за Learn to Pro от Evil Life. Здравейте на всички! Днеска сме се събрали тук, за да обсъдим един много важен момент. Очила. Очила, които да ползваме докато играеме. Знам, че повечето си мислят, очила. Очите са ми още перфектни и няма да имам никакви проблеми и мене тия неща не ме ловят. Ще ви кажа всъщност, че не е точно така. Аз съм на 26, играл съм доста, ползвал съм винаги некачествени монитори, което е доста голям проблем. Наскоро започнах да забелязвам, че зрението до някаква степен вече започва да ме предава. Много малко, но наистина има лек отзвук от цялата тази работа. Затова стигнах до решението, че всъщност е по-добре сега да вложа едни пари, да купя едни очила, с които да подобря шанса си да не ползвам очила, за които ще дам доста повече пари, да речем след 5-10 години, и които просто, знаете, стигнем ли до момента с очила, вече започваме да увеличаваме диоптерите, започваме да увеличаваме нещата, които ползваме, така че не си струва. По-добре е веднъж да дадем една сума, която да речем аз за тези специално платих $80, което е така доста сериозна сума. Говорим за 100 кусур лева за очила. Много е, наистина е много, но по-добре ли е да речем след 10 на години да дадем по едни 150-200 лева за хубави очила с диоптер? И след 2 години след като сме ги купили, пак да дадем някаква такава сума. Така че предполагам, че ще ме разберете какво имам предвид. Това ни решава проблема. Аз поне така смятам. Тук съм взел един гънър. Сега ще ви пусна да видите, намерил съм го и в интернет. Взел съм един гънър MLG Phantom. Очилата са... Найде, ще работиме ли днес? Не искаш да работиш с мен? Дай да ти ударим един рефреш тогава. Ето ги очилата MLG, на страни пише и MLG. Ето го може да го видим по-добре на тази снимка. Neoscopic Gunner Optics Major League Gaming. Очилата изглеждат доста така лефтерни, но мога да ви уверя, че наистина са супер. Вадиме ги от кутийката. Само да ги щупа преди да съм ги отворил. Че на миналото ревю малко щех да щупа USB-то на слушалката. Ревютата не са ми сила. Така, ето това са очилата. Ето виждате ги, така да ви ги покажа хубаво. MLG, Major League Gaming, изглежда така доста стабилно. И като ги сложиме, започваме да изглеждаме като аристократи, разбираш. Аристократи. Така, какво предлагат тези очила действително? Тук има едно много добро обяснение отстрани на кутийката. Сега ще ви кажа и аз. Дизайна на самите лупи, то не е лупи, но самите стъкла предпазва от сухи очи, което дава доста голямо предимство за това, да речем като играем 8 часа. Като седнем 8 часа на компютъра, какво се случва с очите ни е просто брутално. Така, това предпазване от сухи очи е много важно. Предпазва, самите стъкла са направени така, че да няма, да не могат да се огънат, да не могат да се сгънат, да не могат да такова, така че са доста добри, гарантират хората, все пак говорим за доста сериозна сума за очила, филтрира синята светлина и UV лъчите, което е доста добре, което де факто увеличава контраста на монитора ни и в следващия момент пази очите ни. Така, всъщност reduce glare to eliminate distraction and stress, намалява глер. Какво беше глер, бе? Май трябва да стигаме до преводача. Google преводача май ще трябва да ни обясни какво беше глер. Глер. Няма да видим глер. Ослепителния блясък. Така, намалява ослепителния блясък. Точно така. Трагедия. Уж на английски говорим ушите на дедо Коля. Я да видим какво друго има в тази кутийка. Ето го и менюала.
също това даже май не е и меню, за да го гледам не особено голямо. Дега. Още след обяснение какво представляват, всички знаем за какво са, намаляват риска от загуба на зрението. Най-важният момент. Предпазват очите, намаляват главоболието, много неща. Така, както виждате, тук съм ви отворил от един сайт да го видим всички. За какво става на въпрос, така по-детайлно се вижда в интерес на истината. Очилата изглеждат доста добре и мисля, че си струва човек да вложи едни парички за нещо, което ще му свърши работа в дългосрочен план. Specifications, Fit Medium Type Gaming. Ето, Gaming. Stainless Steel, нареждаема стомана. Перфектно. No Spats също тук се аджъства така, че да не ни натоварва. Дали ще мога да свикна обаче да ги ползвам нон-стоп, не знам. Ако ме видите на стрима без текст, значи просто ми е омръзнало, но в интерес на истината е много важно да ги носиме. Много важно е да ги носиме. Тук две ревюта има на този сайт и двете ревюта казват пълни звезди, разбира се. Дали са поставени от самия сайт да кажат пълни звезди или не са поставени, това вече не мога да го знаем ние. Но като цяло още взето казват, че ето да речем топ пич си ги е купил тези очила, искал ги от 2 години, от няколко години, не чак какво става, от години искал такива, има ги от 2 седмици, разликата е много забележима, а и спането му след игра е доста по-добро, така да го кажем. Така. Главоболията са му изчезнали, ползва ги навсякъде и сега единственият му проблем е кой следващ пер ще вземе. Така че още взето Gunnar си е една сериозна фирмичка, която се предполага, че предлага едни сериозни очилца. Така че ще видиме, ще ги ползвам от тук нататъка, да видим какво е положението, дали наистина е чак толкова добре, но като цяло би трябвало, все пак хората, то е направено за тази цел, да намали всичките тези вредни неща, които приемаме чрез очите, защото като ни се облъчваме по толкова много часове, първо, че почва да ни боли главата. Някой ако ми каже, че като седи на компютър по 10-12 часа и след това не го боли главата, значи е нещо по-специален. И сигурно е колега на Супермен. Предполагам и то къде беше? От, как се казваше планетата на Супермен, че съм забравил. Без значение. Добре. Общо взето това е, което исках да засегна в това видео. Сумата е сериозна, но още веднъж ще кажа, че мисля, че здравето е на първо място. Мисля, че здравето е на първо място и трябва наистина много да внимаваме с това. Наистина много трябва да внимаваме с това. Така че, пичове, не си купувайте скинчета за CS, не си купувайте честове за Dota, вземете си първо едни очила. Виж колко накриво са ми застанали, аз тук с тия слушалки така ги притиснах, че тежко ми е Касиков. Добре, благодаря на всички за гледането, ударете по един палец, ако ви е харесало видеото, ако не ви е харесало, ударете по един долен палец. В следващия момент и кажете защо не ви е харесало и върху какво трябва да работя. Отворен съм за всякакви нови идеи, ако имате някакви идеи за видеоклипове, споделяйте ги. Така че, общо взето, това е от мене. Желая на всички един много лек и успешен ден. Чао, чао, гайс!